Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на The Witness. Невероятната игра с пъзели, която ни побърка. Преди да започна за хората, които все още не знаят, на 9 юни ни предстои фен среща, на която ще може да се видите както с мен, така и с останалите членове на пакта. Ако сте заинтересовани, линк към самото събитие ще оставя долу в описанието и може да разгледате малко по-подробно какво ще има на него. А ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! За хората, които не са гледали предният епизод, минавахме тези лабиринти и ето тези тук 4 пъзела. А сега никой не знае какво ни предстои. Стига обърква пътя. Чакай бе. Не, на тука. Сега не помниш изхода, нали? Тихо! Намерих го! Научка го, браво. Айде отивай да търсиш пъзъл. Ето това примерно. Ето това! Уууу, доста яка врата. Не се отваря от тук обаче. Това е изходът, предполагам. Най-вероятно заобиколи. Ето го входа. Да. Така, това е лесен пъзъл. Сега и от другата страна. Всъщност, отвори се нещо, но няма значение. Тези са такива от разстояние. Оу, колко яко дърво само. Къде са пъзелите? Ами, ето, това е пъзел. Това е пъзел, това беше, беше пъзел. Това е пъзел? Да, виж, не виж ли, че е пъзел. Окей. Не става. Трябва да събереш всичките черни точки, бе. Трябва да събереш и двете черни точки, Василий ще убия. Ето така трябва да ще направиш. Изи. Какво стана? Мина го, какво стана? Никъде не пише, че съм го минал. Не си го минал. Какво стана? Отиди от лявата страна. Как от лявата? Пише ме! Така, ето така го гледай. Я отиди от най-горе, от горното кръгче. Горното кръгче. Така. Дай надолу. Да. Ооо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 oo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 
отваря, но не знам какво. Аз... А, чакай, дърпи напред, дърпи напред още, дърпи напред още. Още, още дърпи напред. А така, ето бе. Дай назад леко. А, наляво. Още. Ето бе. Това по средата? Ето така, не, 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 видях го. Видях го, видях го, видях го, знам как е. Ето така. Така е път. Точно така е пътя, да. Ами аз това ти казвам да гледаме това по средата. Аз това ти казвам, ама ти не заставаш като бял човек. Ти се мъчиш да го измислиш. Бял съм! Добре! Ами на това тук! Това няма на коре! Ще върнем за него. Ама ние това сме го направили! Не си го направил! Не свети в червено! В червено ли трябва да свети? Ми нали като го мръдна светна в червено, бе. Аз мислях, че съм... О, окей. Ето така беше, нали? Да, така беше. Чакай, секунда. Але, Василе, лошо ми е. Така. Оп. О-хо-хо-хо-хо! Йес! Сега за това обаче ще се измъчим. Чакай, стой, върни го, върни го. Не, не, не. Отиди наляво, наляво, надясно, извиняй. Надясно, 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 надясно. Още, още, още. Ето тук, това трябва да ти е ограничението. Виж, още надясно, бе. Не виж и тук поправите двете. Сега се отдалечи. Май, Василе, не, не така, не така. О, мога бе! Все това е! Човек! Наляво! Сега слушай при какво ти казвам. Наляво, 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 наляво. Приближи се. А, ето го! Ето, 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 ето! Да. Запомних го. И аз го запомних. Ами, честно казвам, аз не мислех, че това горе клонче ще пречи. И ти ето затова си имал предвид, нали? Ето така да направя. Тук трябваше да завиеш. Така. Точно така ти е правото, но не е така. Не е така. Виж сега, слушай ме. Стой! Да, сега отиди и ме слушай. Напри го както го почне. Така? Са две, и са зави надолу. Не, не, върни. А така, са надолу. Така? И сега го напри както го беше направи налия път. Добре, аз това защо не го видях? Uh-oh. Айде! Рип! Знаеш ли какво? Мисля, че няма да е това. Аз мисля, че трябва да го гледаме от тук просто. Ето! Ето, ето, ето така! Чакай. Само, че това трябва да си го представим обърнато. Или да, така. Да. Чакай. Дай ми да пробвам, човек. Обръщай се. Надясно. Да, надолу. Две надолу.
Ето така, и после какво беше? До края, до края са го дай. Така? Да. Оу! Да! Уху! Чакай. Охо, отвориха се, отвориха се. Какво е това? Това от... О! О! По същия начин! Точно, точно, точно. Само че... листенцата май ми пречат секунда, ох. Аз го запомних. Да ти го кажа, мали или... Ето така е точно в метка. Не, искам аз да си го направя. Ето така. Да. О, да! Това е много хитро. Какво, къде е следващия? Аха, ето тук. Сега пък наобратно. Да, чакай, я да видим тук какво сме направили. Човек, тук беше, виж, тук си е точно. О, мага, човек, видях го бе. Кое? Виж съседния колко него. Да! Аз ще ти кажа как е, бе. Така. Надолу. Три до края. Оп. Едно е горе. Защо едно? Защо така беше, бе? Не! Тук е... Нагоре две. Нагоре две. Човек! Тук надляво. Ето така. А, така, точно. Са едно нагоре. Така и така. Оооо, ес! Казахте, че това конче е важно, а ти си нупи нямаш... Ама не! Човек, това изглежда супер криво! Чакай, бе, помисля малко, защото съм сигурен, че го слагаш... Ето така, виж, идеално е! Точно е! Проблемът е, че... Да, следваш черната линия! Следвай черната линия от дървото! Да, забелязах! Добре, спомних си я, запомних я. Ляво, значи две наляво, две нагоре... Едно нагоре, две надясно... Не мога ли да го правя от тук? Не. Така, ето тъй, така, хоп, и така. И сега това човек. Има ли последно? Има, да. И може би отново трябва да е така, но не знам кои клони да ползвам този път. А, ето! Виж! Той има кръгче! Кръгчето ни помага! Ето. Нали знаеш, че не се връзва в момента? Да, знам, но... Не, ще стигаме до края. Виж, видях друг път. Добре, да, давай, казвай. Две наляво. Така, по този път тръгваме. Две надолу. Така. Сега? Едно надясно. Така. Едно нагоре. Едно надясно. Две надолу. Сега правиш стълбичка надолу. Стълбичка. Така. Да, мисля, че така. Това ако проработи, не знам. Това няма никаква логика, бе, човек! Има. Окей, аз съм аут. Предавам се, тази игра е по-глупава от мен. А сега какво трябва да направим? Може би сега ще отворим портата. Я да видим. А, е, портата. Чакай, първо ето това. Окей. Да! Уху! Отключихме още един лазер! Страхотно! Според мен финалното ниво ще бъде горе на планината, ето там. Най-вероятно да. Искам да видя как ще се изстреля лазера. Може би ще мине през дървото. Ето от тук. Не, до тук е височината и сега ще изстреля просто. Защо се върти в обратна посока? Те убие. Не, не дей! Не, няма. What? Ще убие надолу. Не знам. А, чакай, това е обратната страна, бе. А, окей. Аз ти казах, че ще го изстреля през дървото. Е, добре, познайно нещо, не повярвам, човек. Сега да си отворим тази вратичка. И да напуснем това ужасно място! Е, виждаш ли там една жена как се моли? Ще се молиш после ти на нея, айде са... Да пробваме? Кой имаше... Добре, айде прой. Откъде започва? Къде ти избереш ти? Еми, избирам си от тука, брато! Мале, че гледаш като някакъв настран, бе, човек. Наляво бе. Ето тук. Къде? Това? Ето това тук, да. Това е лесно.
Абе, Василе! Това! Прострелен. Това ли? Айде, ще мютваш. Да бе, това. Едно наляво. Едно нагоре. Ам... Даваш три. На дясно. Да, на дясно. Дай три на дясно. Още едно. Дай надолу. Са събери на... А, така. Айде. Дай наляво. Така! Да. Това нямаше никаква логика! Как няма логика, бе? Ти си се стрелна в музика. Ама тая форма сочи на там, не сочи това надолу. Не, къде сочи? Просто трябва да я направиш, така ли? Да. Аааа! Мислиш? Не знам как работи това, но така съм го минал. Върни. Върни. Чакай. Върни, бе. А, ето. Така са надолу. Да. Са надолу и няма да ти казвам повече нищо. Така. Окей. Направи го. О! Как бе? Добре, това бе го разбрах, но проработи. Виж, просто си удължил с едно, защото има единичка. Тук трябва да с две да го удължиш. Кое с две да удължа? Няма да ти да псувам, моля те, не ме карай. Ето ти тая форма. Не, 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 това тази чупка не трябваше да правиш. Отгоре трябва да ги направиш тия чупка. Дай, дърпни една черта. Така. Ех, ама си със сухрен, Василе, да е много. Аааа, ето така. Точно, айде бе. Оп, оп. Йес! Горе долу му схванах цаката. Това го направи сам, това го направи сам. Хора, няма да му подскажа за абсолютно нищо, ако не стане много дълго вече и не искам да стана. Да. Не. Ще мръднеш ли? Да. Да. Не. Хайде сега се върни назад. Да. Хайде можеш. Горе. Върни! Ясно! Долу, ляво, долу, горе, финиширай! Писна ми! Йееееес! Хора, Василе, със сухрен аутиста, аз си скуфя. Ще издам този звук, ако ти е правилно. Ако е грешно, казвам... Това не мога да кажа. Ако е грешно, ще казвам... Нищо няма да ми казва, просто ми каза дали е правилно или не. Върни, върни, че ще убия, върни в началото и почни надясно. Две, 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 всичко просто е две, бе, ти си... А тук, върта, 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 едно, чакай, така! Лошо ми е, бе. Ще се малтретирам сам. Добре, ще ти казвам да или не, защото наистина ще изкофе, ако те чакам още малко. Не. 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 А да, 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 извиня. Ще си казвам, ще казвам не. Ще си мълча, ако правиш нещо правилно. Не. Ааа, ес! Ес! Кой е най-застреленият човек на света? Shadow Hex е това. Ааа, чакай малко! Аз чак сега разбирам, че тия неща трябва да са отделени. Ето защо не го разбирам. Ама ти си много застрелен, бе. Ама аз не знаех. Опа. Ей, са и някъде. Моля ти се, не издържам тебе. Айде, прави го. Надолу. Абе, майка ти тъм. Добре, надолу. Надолу. Още. Надолу. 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 Наляво, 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 наляво.
Нагоре, едно, нагоре, нагоре, едно, бе, ти... Така. На час, надолу, не, надолу едно. Едно надолу. На час, на дясно две. Едно нагоре. Две наляво. Айде финиширай ти, гаден мазохист. А тая форма къде я виждаш другата? Бате, това съм го научил сам, знаеш колко ми дреме. Помислих, че не тръгна човек. Добре, отвори се тази врата. Точно. Тези ли? Точно тези. О боже. Не бе, пак го правиш го и тъпове. Не го прави така отдалече. Само по едно трябва да ги сгъваш, по едно очко. Едно, сега го сгъни към лилавото. Едно на тук, дай само едно. По едно ги сгъвай, не ги сгъвай повече. И ето това вече използвахме, сега като направиш тази гънка сме използвали всичките вече, които и трябва и после можеш да се заобиколиш на края отгоре и го направиш. Мисля. Пробай, какво? Не знам. На къде? Бате, финиширай сега. Не отивай директно нагоре, дай му наляво. Наляво и заобиколи. Така. И това мислиш, че ще проработи? Не знам. Айде чао, айде чао. О май гад! Не, не мога, не мога. Аз отказвам. Аз си тръгвам. Не мога да повярвам, че тази глупост проработи. Ох, сега това тук ли искаш? Да, стой да го разгледаме първо. Значи, виж. Според мен трябва да отделим всички цветове. Нещо такова е, мисля. Виж, има по два цвята и по три цвята. Мисля, че трите цвята някак си... Ама има и четири. Възможно ли е? Чакай. Да направим ето така, черно. Тук може би ще хода да погледна в нето. Лилаво. Не. Знаеш, ако мисля си, че много правилно го направи. Мисля, че много правилно. Дай нагоре пак, по същия начин. Само, че да е две надолу. Не, чакай, мисля, че... Я дай тука, надясно. Дай сега надолу. Две надолу. Отиди между червените това. Не, до края. А, така, сега заведи, върни. Не бе, върни бе. Мисля, че отдолу трябва. Така. Да, я сега, прави така. Така. Не, чакай, стой, мисля, че трябва да завидиш. Така. Виж как сме ги отделяли по едно. Бе, не съм много по едно. Не съм сигурен дали. What? What? Okay, научкване, майстер. Еха, окей. Много сме добри. Сега това тук обаче. Колче, помогни ни! Отчаяни сме! Да се чакай малко. Бях видял нещо преди това. Излез от устата. Дай назад. Ето това! Назад. Не, стой бе, назад дой. Ето това! Ето, да, назад още малко. Още малко назад да го направиш точно. Ето. Назад. Не бе, приближи вече, къде тръгна? Бате, сложи го това хубаво бе, какво правиш бе? Нагоре... Ето така е, приближи се малко. Да, чакай, виждам го, искам да го запомня, готово. Две нагоре, така, ето така, да, хоп. Yes! Ами хора, доста се поизмъчихме днес, минавахме нива, които дори той не е минавал. Така че надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!